Здравейте! За днес съм ви приготвила още един вариант на картофени крокети с моцарелени пръчици. Започваме с сваряването на картофите. След готовност, след като изстинат, обелваме и намачкваме добре. В подходящ дълбок съд си добавяме 1 жълтък, 3 лъжици брашно, сол и черен пипер. Всичкото това нещо се замесва като тесто. Отделяме настрани и подготвяме нашите моцарелени пръчици. От тези 4 картофа, които аз съм сварила, излизат някъде около 10 крокети. Ако направите повече смес, може да замразите и да изпържите по-късно с подходящи са за замразяване. Сместа, както казах, след като я направите на тесто и вече сте подготвили и моцарелените пръчици, по този начин се разстилят на дланта, като може да си сложите един малко по-дълбок съд с вода, в който да си топите ръцете, за да не залепя самото тесто по тях. След като си направим всички крокети, в подходящ съд дълбок разбиваме едно яйце и към него добавяме белтъкът на яйцето, което използвахме преди малко и в сместа. Разбиваме ги добре. В отделен съд слагаме 3-4 супени лъжици брашно, като аз ще използвам за пърженето царевично брашно, тъй като ми харесва повече вкусътно и прави приятна коричка. Приготвяме си нещата за пържене и започваме, като в дълбока касеролка наливаме нужното количество олио и аз не слагам повече от 2 крокетки, тъй като ако сложите 3, може да отнеме твърде рязко от топлината на олиото и да поемат повече мазнина и да се разпаднат. След готовност ги отделяме настрани и можем да си приготвим едно леко и лесно сосче от майонеза, горчица, кисело мляко и разбира се чесън, ако желаете може да добавите. Ето по този начин изглеждат вече готовите крокети и показвам и отвътре моцарелената пръчица как се е разтопила. Ако рецептата ви допада, опитайте я. Може да харесате видеото, както и да се абонирате за канала. Благодаря ви за вниманието.